Я кажете вие студенти, вие какво искате? Какъв е този зор? Нема ли сте парно в Софийско? Голем прас! Ще си ходите с палтата, Между другото, единствен път в историята на Софийския университет, извинявайте, че се намесвам. Той е бил затворен. Така ли е, колега? Точно така е. Ма то идеята не да е затворен тук. Да за втори път. Просто ще ходим с палта и слушанки, какво толкова? Да, разбира се. Или ще затваряме го за зимата и пролет си правиме, отваряме сезона, пролетта, на първа пролет отваряме Софийски университет. Каква е драмата сега при вас? Драмата е първо, че не става въпрос само за парното, за отоплението, става дума за цялостното отношение на Министерството към образованието. Министър ви казва, чувам го, пари има. Не мрънкайте, пари няма. Достатъчно. Каза, че пари няма. Чакайте, кой е министър? Кой е министър? Вие за Игнатов ли говорите? Вие що викате няма? Точно за изказването на министър Игнатов. Не, Игнатов каза: уважаеми колеги, ако си преразпределяте по-добре паричките, ако сте по-добри менеджери, ще ви стигат. 20 милиона дет. Тихо де. Същата приказка се говори за управителите на болниците. Ма то е така. То е така. Не им вярвайте. Видяхте ли днеска какво пише за БАН? Не, това не съм изумих се. Сега ще ви кажа, за да е ясно, че менеджерските умения наистина са важно нещо. БАН са давали имоти под наем десетки години наред на цена 500 пъти под реалната. Какво иска БАН при положение, че е един от най-големите собственици на имоти в страната? Той ги дал, някой си институт дал на една фирмичка, където разбрали не знам си. Не за БАН. В момента става дума на къде отива нашето висше образование. На къде отива? Пернишка университет. Що Перник има университет с 68 студенти, как? Защото Министерството говори за реформи, които трябва да правим, но за мен лично мисля, че тази реформа трябва да е към по-добро качество, към по-добра материална база, защото само така ще има напредък в нашето развитие като общество. Това подобряване на материалната база, на лаборатории, на специализации и така нататък няма как да стане при постоянно намаляване на бюджетите на висшите учебни заведения. От Европа има много. Кандидатствайте по проекти. Пък най-известните университети по света не ги дотира държавата. Сега като стана дума за пари от Европа, в случая с евростипендиите, които са пари от Европа. Не само евростипендиите. Кандидатствате си по проект, финансират ви, правите си лаборатории, библиотеки. Просто въпросът е да се пише. В случая с евростипендиите, това е проект, който Министерството на образованието, младежта движи, но е забавило документите по някакви не много ясни причини и поради този факт сега няма да има евростипендии за студентите за зимния семестър. Как така няма да има? Ето така няма. Просто е пропуснат срок, който да се подадат някакви документи. Не знам какви точно, но пропуснат срок. Да, точно така. Тук нали казвате младежта и спорт. Сега не разбрах кое е министерство последно, защото... МОМАНа. Министерството на образованието, младежта и науката. Добре, защото казахте така, че си повиш, че спортният министър нещо не е написал. Не. Той си има друга да... Тихо де, сега не се явявайте говорител, човека е в студиото. Конкурирам ви. Конкурирате на мене. Давайте тогава. И затова излязохме вчера на този протест, да покажем, че не сме съгласни с това отношение към образованието и науката. Защото в проекто бюджета сега за образование за 2011 година е заложено 3,3% за образование. И за образование, за наука 0,2%. Ако си спомним предизборните обещания на премиера, той каза 5% приоритет за образование и каза 1% за наука. Та сигурно е говорил към края на мандата. Ние не можем да чакаме. Тая първа, втора година чакайте вие. Само на МВР се дава, а с нощи хванаха. Не можем да чакаме до края на мандата му. Проблемите ги има сега и ако те не се решат сега, ще се задълбочават до края на неговия мандат. И още една тенденция, която е много интересна. Разрешиха ви платеното обучение на университет? Каква е драмата? Всеки мераклия и баща му има по-скъпа кола, да влиза да става студент и да дава пари на университет. Точно за това отчасти става дума. В Европейския съюз
сега е прието масовизация на висшето образование. В България също, но ние естествено го отричат. Не го отричаме, но го направихме по начин, който е пагубен за цялата система. Ние масовизирахме висшето образование, като направихме така, че финансирането за висшите учебни заведения да е на бройка влезе студенти. Добре? Колкото повече, толкова повече, както казваме. Но така се снижава качеството. Точно така. И ако Министерството сега иска някакви реформи от нас, те трябва да са единствено към качество. Да, обаче сам Министерството сигурно е знало, че ще излезе оная справка, последна социология на Националния статистически институт, която казва, че в България работят бармани, сервитьори и охранители. Докато не масовизираме висшето образование, ние ще си останем една обслужваща нация, дето охранява и дава питиета. Тази тенденция ще се запаси, ако продължаваме да масовизираме висшето образование, а в същото време и намаляваме парите за това висше образование. Това са две разминаващи се линии, които няма как да се съберат. Не може хем повече студенти да приеме, за да се масовизираме, хем да даме все по-малко пари за обучение. Се дават, делегиран бюджет. Колкото студенти, толкова пари. Държавната издръжка за студентите от миналата година, когато беше 961 лева, беше намалена в началото на 2010 до 866 и сега е 693 лева. Непрекъснато се намаля тази сума, която се поема. Вие какво ще поискате накратко с вашия протест, за да чуем и рекламите след това и слушателите ни? И исканията ни са това отношение да се промени към Министерството, ако искат някакви реформи, да седнат да ги обсъдят с нас. И под нас имаме преподаватели, студенти, да стане публично. Вие как виждате реформата? Кажете вие как предлагате да се случи реформата? Укрупняване на университети? С това не мога да се ангажирам като мнение. За мен лично най-важно е в момента да не се затварят университетите, защото това е нарушение на учебния план и на акредитацията, всички тези специалности. Добре, да чуем рекламите и след това на 984-983 очакваме да чуем онези, които ни слушаха.